Adveo mort, animat verta. Сигурен ли си? Провери всичко вече. Не отваря. Да те вода на лекар. Никакви лекари ще промият къщи. Давай да се махаме от тук. Значи ще разбера, че сме мародерства.
Господи, помогни ми! Само за минута те оставих, Мишо. И ти успя точно като малките деца да попаднеш на тази кутия и да се напориш на нея. Не можа ли да намериш друга кутия? Например тази на Пандора. Поне и тя щеше да погълне планетата и тогава нямаше да носи отговорност за глупостта ти. Сега какво ще правиш? За къде си без мен, а? Алчен глупак! Чакай малко. Не помня да си правил такива неща. Не. Това не се е случвало. Това не бива да го вярваш. Трябва ми лекар. По-добре върви с него. Тук виж се е пребил по пътя, както не може да кара с една ръка. Има 3 дни. Набол се на кутията на луциферианците. Значи има 3 дни преди да се самоубие. Какво да направя? Никой друг не е бил патрон на толкова безразсъдно същество като Михаил. Отчаяна съм. Може би трябва да му кажеш, че има 3 дни живот, които да изживее както никога досега. Но не бива да му се показваш, защото мисията ти на земята може да бъде провалена. Ако те зърне и край, влюбен е в теб. Веднъж се показах пред моето покровителство и веднага бях изтеглен. Спешно ли е било? Не, но... Тук нещата са на живот и смърт. Ау. Извинявай. Съжалявам, това е натравяне 5-та степен. Инфекцията е засегнала нервите до мозъкът ви. Имали сте приблизително 3 дни, за да ги изживеете както никога до сега. Единият вече изтече. Как пък не? 3 дни? Гад ти здравеопазването. Пълна скръб сте. За една рана ме обрекохте. Ще ви бърнайте, ще ви.
3 дни. 3 дни. Ти пиеш, мене ме хваща. Къде отиваш? О, не! Какво? Цял ден ли мислиш да оставаш тук? Не съм ти давал такива съвети. Ти не си призвал даже. Глупак! Мисията ми е обречена. Заради него ще се върна отново на земята. И този път може би ще бъда детегледачка на по-ужасен типаж. Кажи ми какво да направя. Чувствам се леко пияна. Да. Каквото и да правиш, той все пак ще се съмнява. Но преди това ще се постарая да не го откриеш, за да го спасиш. Стани! Халюциногени. Не съм ползвал халюциногени.
Колко съм била глупава. Съжалявам, Мишо. Това си ти. Ти ме виждаш. Мислих си за теб. И май стъпих на криво. Сгреших. От малък те пазя и мислех, че не можеш да се справиш с трудностите сам. Но... Ей! Ти надви дявола съвсем сам. Коя си ти? Дори и да успееш да надвиеш демоничното коварство, никой човек не би успял без своя покровител. Целуни ме. Моля те.